Здравейте от мен, Мирослав Недев. Аз съм икономист и автор на книгата "Инвестирането в акции, игра на хипотези". Днешното видео е посветено на теорията за ефективност на пазара, различните стилове и стратегии за търгуване. Според теорията за ефективност на пазара, цената на акциите отразява цялата налична информация за дадена емисия. В нейния най-силен вариант тя отразява цялата счетоводно-финансова информация, както и информацията за мениджмънта на компанията, нейните бъдещи планове, перспективите пред отрасъла, макроекономическата рамка и всичко друго, което би повлияло на котировките на цените. Ето защо най-върлите привърженици на тази теория считат за безмислено да се надиграват с пазара, а предпочитат да инвестират в едно добре диверсифицирано портфолио, с което да постигнат средната за пазара доходност. Това най-добре би могло да бъде постигнато чрез прилагане на стратегията DCI върху ETF, базирана на някои от основните борсови индекси, като S&P 500, SOFIX и други. Стриктното прилагане на тази стратегия изисква да инвестирате една и съща сума през равни интервали от време, седмица, месец и така нататък. По този начин вие ще осредните своята покупна цена и ще постигнете растеж на своето портфолио, синхронизиран с растежа на съответния индекс. Тук е моментът да вметна, че теорията за ефективност на пазара е най-надежна при добре развитите фондови борси. Въпреки това, множество инвеститори пренебрегват тази теория и прилагат и наречения активен стил на управление, с което искат да постигнат една по-висока от пазарната доходност. Съществен момент в техните стратегии е да подберат най-добрите акции за своето портфолио. За целта те трябва да се изградят точни и ясни критерии за подбор, покупка и продажба на акции. Това беше всичко за днес. Ако искате да научите повече по темата, може да прочетете глава 5 от моята книга. Благодаря ви за вниманието.